Кейт? Чие е това бебе? Момче е. Какво става с теб? Какво? Ти го искаше. Не така. Няма друг начин. Напротив, има. Не за нас. Щяхме да опитаме. И да се провалим. Не си сигурна. Минах напряко. Какво? Какво значи това? Ти полудя ли? Използва стаята, за да получиш бебе? Да, направи го. Сега поправи стореното. Какво значи това? Знаеш какво? Не можем да го задържим. Кажи ми, че не го мислиш. Кейт, ти не... Кейт! Кейт, това не е редно. Кейт? Чие е това бебе? Момче е. Какво става с теб? Какво? Ти го искаше. Не така. Няма друг начин. Напротив, има. Не за нас. Щяхме да опитаме. И да се провалим. Не си сигурна. Минах напряко. Какво? Какво значи това? Ти полудя ли? Използва стаята, за да получиш бебе? Да, направи го. Сега поправи стореното. Какво значи това? Знаеш какво? Не можем да го задържим. Кажи ми, че не го мислиш. Кейт, ти не... Кейт! Кейт, това не е редно. Кейт? Чие е това бебе? Момче е. Какво става с теб? Какво? Ти го искаше. Не така. Няма друг начин. Напротив, има. Не за нас. Щяхме да опитаме. И да се провалим. Не си сигурна. Минах напряко. Какво? Какво значи това? Ти полудя ли? Използва стаята, за да получиш бебе? Да, направи го. Сега поправи стореното. Какво значи това? Знаеш какво? Не можем да го задържим. Кажи ми, че не го мислиш. Кейт, ти не... Кейт!
Кейт, това не е редно. Кейт? Чие е това бебе? Момче. Какво става с теб? Какво? Ти го искаше. Не така. Няма друг начин. Напротив, има. Не за нас. Щяхме да опитаме. И да се провалим. Не си сигурна. Минах напряко. Какво? Какво значи това? Ти полудя ли? Използва стаята, за да получиш бебе? Да, направи го. Сега поправи стореното. Какво значи това? Знаеш какво? Не можем да го задържим. Кажи ми, че не го мислиш. Кейт, ти не... Кейт! Кейт, това не е редно.